Заместникът на Красимир Каракачанов във ВМРО Ангел Джамбаски е бил заловен да шофира с алкохол в кръвта. Евродепутатът се е опитал да прикрие случая, който е бил на 7 декември, но е огласен 5 дни по-късно. По информация на BTV, дрегерът е отчел над 1,5 промила алкохол в кръвта, която е над 2 пъти повече от допустимото по закон и със сигурност е повече от 1-2 бири или 1-2 твърди питиета. Изниква въпросът, защо се разбира за случая 5 дни след като е станал и кой го е прикрил. Интересно съвпадение е, че именно шефът на Джамбаски в ВМРО Каракачанов е вицепремиер, отговарящ за силовите структури. Същият Каракачанов е отказал участие в парламентарния контрол в петък. Това случайно ли е според вас, уважаеми зрители? Оставаме отговора на вас. Припомняме ви, че в края на месец ноември Джамбаски бе замесен и в гей скандал, както написа сайтът Новини.бг. Припомняме ви още, че в предишния мандат на Европарламента колегата на Ангел Джамбаски Николай Бареков призова заместник-председателя на ВМРО да каже каква е сексуалната му ориентация и го попита следното. Цитирам. Джамбаски, кажи, джендър ли си? Лидерът на Атака Волен Сидеров пък заяви директно своето мнение за Ангел Джамбаски. Сега гледам едно еврогейче, което отива за втори път в Европарламента, повтаря като папагал моите думи и казва, че щял да се справи с това мултикултурно зрелище, имайки предвид гей парадите. Е как може един отявлен гей да бори гей парада? Аз не виждам логика в това. Няма как да стане.